прекрасен ден. Мой приятел ти къде избяга пак? Какъв прекрасен ден в моята богата къща. Да, моят приятел някъде отиде. Колко ще изляза малко на разходка. Трябва да направим нова къща. Навсякъде Някой се стана. построил къщичка, я да видя. Навсякъде. Изглежда много мухлясала и бедна. Кой би живее там? Стана навсякъде кажина. Кой е този е? Ти какво правиш тук, бе? Кой си ти беден, е? Идвам тук да живея. Тебе ли ще питам? Виж моята богата къщичка и там е. Моята е с диаманти, твоята е на дървена мухляса. Какво ми чупиш къщата? Да се махам. Махай се бързо. Нахалник. Струши ми къщата. Аз имам. Аз съм толкова богат, че направо няма. Какво да направя? Сега ще се подготвя за мен. Добре. Ела ми сега ти, малък. Ела сега ти. Къде си, бе? Ела, бе, баш ти е грозната къща. По-хубаво да я разруша да се махне тук. И да отидем на този къде ти? Този папанан къде? Изчезва. Видим какво ме чака тук. Къде е това селянин, бе? Няма го е. Дори не е зад моята къща. Ти паси къща. Я да видя този. Его. Помощ, помогнете ми, много съм дърчета, си ще лови. Сега тук мазам дядо Грозен. Не, умря. Заплетах се в паяжната. Ти не умря, бе, Ама сега да те изям пак. Не, умирам. Хубаво стига му това. Може ли храна? Може ли храна, моля ви се? Каквото е, аз бях съм пълен с храна, ела да ти дам, бе. Ти си един грозен селянин на папа. Ела, постой малко у нас в една богата къща. Абе, ти нямаш такъв приятел богат. Нате малко ябълки. Да взема малко и дърт. Ти го правиш, трябва ми дърт. Умирам. Нати, ето ти ябълки и риба. Добре, чакай да ти сложа дърта. Ваше величество. Много разбита къща има това. Не знам от кой е, вижте. Айде бе, вземи си рибата, бе. Абе, на кой казваш аз? Абе, ям я ласна тук. Умирам, не дейте ваше величество. Вижте, разбита ви къщата, имате дупка там. Ела да го правиш, аз отидеш. Абе, не мога го фана, бе. Не мога го фана, бе. Ела, тук, фанах дупката. Няма къде да избегаш. Във въздуха го би. Дай си ми ябълките. Ваше величество, моля ви се, помогнете ми. Ваше величество, ваше. Помогнете ми. Абе, ти няма. Дима, колко искаш, ще умееш докато умееш. Ваше величество, дайте ми нещо да ям. Много искаш. Ваше величество, дайте ми нещо. Моля ви се, бе. Ти много искаш. Направете стъкла. Само бедняци ми са пара тук. Абе, приятел. Абе, ще ми изяде нещата.
Ваше Величество, дайте мне нещо, моля ви се. А ти като си бега, не спората. Дай ми. Лава, бот. Ваше Величество, дайте ми нещо да я. Ще ела да ти дам да ядеш, обаче няма да носиш къща. Добре. Ама ти късе. Дайте ми малко и даймонд. Лава, бот. Дайте ми малко и даймонд. Да. Дай ми, бе. Много зедеш. Дай ми, бе. Аде, бе. Дай ми малко даймонд. Ама ей, бере, хуй. Дай ми малко даймонд. Дай ми. Дайте ми малко. Сега ми ела тука. Аз сега. Чай, сега ще те науча тебе. Сега. Бах ти бедният циган. Сега ще го кажа аз на него. Ще извадя сондака, мойче. Ела сега. Ела сега да видиш ти. Бегай надалече. Бегай надалече. Не дей! Не дей! Не ти кажа аз на тебе. Ваше Величество, не дейте ме чупите къщата. Не дейте. Тай, без това си. Не дейте. Сега да те... Заплетох се в плажината. Ваше Величество, какво Дай направих? този да му взема кофите. Вие да искам, Ваше Величество. Аде, бе! Ще ти. Отивай си живей в тази разбита къща. Ме разбита, ама твоята по-разбита от моята. Твоята глава е по-разбита. Къщата ми отиде. Сега ще живея на студия. Как може да смърсим педала и да тук само ще го набива. Ваше Величество, може ли? Ваше Величество, бягаше даймондите. Вижте ги. Вижте ги даймондите. Седят ми в ръцете. Вижте даймондчетата ми. Херобрани идва. Помощ, господаре, Ваше Величество. Вижте даймондите. Ще ни убие. Отивам да се... И не го е написал както трябва. Отивам в къщата си. А на този да му е разбил още малко да няма къде да си. Да ви изяде Херобран. Аз отивам в моята богата къща. Ей! Боснах. Къде ми е къщата? Разбиса. Няма ми я къщата. Добре си малко чекалчета. Няма повече да се занимавам с този некадар. Снуп Дог, то минаха 1000 фанове. Ще го как ми